Нашата мисия е да дадем поле за изява на младите хора, те да припознаят това място като свое, да развихрят своите мечти и да ги случват. Проект "Създаване на младежки международен център Бургас" се реализира по програма "Местно развитие, намаляване на бедността и подобрено включване на уязвими групи", която се финансира от финансовия механизъм на Европейското икономическо пространство. Нашата целева група е младежи в възрастовата граница между 15 и 29 години. Бюджетът на проекта е малко над 5,5 милиона лева, от които община Бургас се финансира малко над 1 милион. Всичко останало е безвъзмездна помощ по програмата. Екипа успя да създаде едно такова място и то да се реализира. Сградата се посещава както от младежи от комплекса, така и от младежи от града, а целите са ни да бъде посещавано от млади хора от цялата област Бургас. На първия етаж са общите помещения за различни видове дейности. Има и кафетерия, където в бъдеще ще сервират и закуските на легловата база. Първият етаж е разположена рецепцията, която води от нея към втория и третия етаж, където е легловата база. Хотелската част разполага с 36 легла и 14 стаи. Младежкият център е едно прекрасно пространство, където младите хора могат да идват, да се учат на най-различни неща, да им бъдем ментори, да успяват в най-различни сфери на техния живот. Първата ни най-голяма акция всъщност беше построяването на външната класна стая. Впоследствие ние се включихме и с други идеи, а именно нашия нов проект за построяването на компостер. Младежкият международен център ни помогна в изготвянето на нашия бюджет. Помогнаха и с финансирането, разбира се, след като спечелихме проекта. Отговаряха за транспортът на материалите до тук и днес, когато се построява този компостер, са отново рамо до рамо с нас. Младите хора имат нужда да се изразяват, да се включват в различни активности, за да може да се изгради едно устойчиво младежко общество. Нашият център в момента развива две спортни дейности. Имаме два клуба. Един по билярд и един по волейбол. По билярд клуба вече върви около година и половина. От всички училища, от всички етноси имаме представители в нашите клубове, което нас може само да ни радва. Това показва една приемственост, има успешно изведена общност. За нас това не е важно. Промяната, която виждаме в младежите, е, че първо те стават по-социални и стават доста по-активни, по-дисциплинирани. В Младежкия център имаме караоке. И отделно имаме образователни събития, които са свързани с, примерно, развиване на емоционална интелигентност, да им помогнем да се изразяват по-добре, да могат да презентират своите чувства, своите идеи на другите и да могат по-активно и по-леко да общуват с тях. Децата харесват дейностите, на които идват. Това, което виждат, те успяват да го пречупат през своята призма. Доказателство за това е един двудневен форум, който те организираха за споделяне на техни иновативни идеи. Той се нарича "Гласът на младите" или Voice of Youth. Аз бях изумена от това колко много са постигнали тези деца. Започнаха да се появяват те наречените социални вечери, в които младежите могат да се съберат,
в центъра и да играят настолни игри или всякакви други игри, които желаят. Или просто да си говорят един с друг, да се запознаят с някой нов човек. Може да си носят за пиене, за хапване нещо, да си пуснем филмче. Социална вечер е нещо, което не е съществувало в Бургас и ние сме така първите, които го припознахме и решихме да опитаме. Те пък супер много се събраха младежите. Нашите чуждестранни партньори са от Исландия, община Рейкявик. Всъщност те са един много готин младежки център. Ние сме ходили няколко пъти на гости при тях. Те са идвали при нас на обмени с младежи. Беше много полезно да отидем там на място, да се срещнем с нашите партньори, да си вземем каквото можем, което можем да приложим и тук. Такива проекти дават възможност на общините да вдъхновят младежите си, да покажат на базата на успешното партньорство, когато те са международни, да въведем едни добри практики, които да бъдат показани тук на местно ниво. Отделно, в реализацията на един такъв проект участват страшно много хора, което процеса на работа, въпреки трудностите, ги сплотява и създават едни приятелства. Най-вече ме зарежда енергията на младежите и това, че виждайки в тях бъдещето на нашата страна, ме радва как те вървят стъпка по стъпка към осъществяване на своите цели, а това, в крайна сметка, ще се мултиплицира всеки един следващ етап от техния живот. Те горят. В момента горят от идеи, от представи. За тях света трябва да бъде интересен, красив. Този проект беше така една изключителна възможност за мен да доразширя моите познания и също така чрез натрупания опит да помогна за развитието на град Бургас. Нашият център и нашите дейности са посетени близо от 2 пъти повече младежи, отколкото е залегнало в писането на самия проект в началото. Но за мен истинските резултати са удовлетворението, което виждам в очите на мен и на моите колеги, щастието в очите на младежите, които са завършили успешно инициатива или се чувстват удовлетворени от събития, на което са присъствали, на обучение, което са посетили. За мен тези резултати са много по-стойностни, отколкото самите цифри. Придобитите знания и умения на младежите, които участват в нашите събития, са много. Организиране на инициативи, работилници, как да стартираме инициативата, как да напишем проекта, после какви са логистичните организационните неща, как се пише бюджет. По-уверени са. По-уверени да презентират и да говорят така пред публика, по-уверени да се изкажат, да имат по-критично мислене.